Господин Костурков, разкажете как се роди идеята да съберете в книга историята на шахмата в Панагюрище. Първоначално идеята беше за по-голяма книга, в която свързвам научните подходи от НСА с практическото прилагане и развитието на шахматната игра, както дебютно в самата битка на шахматната дъска, така и в живота. Тоест развитието на шаха в Панагюрище, в община Панагюрище, свързано след като има организационна структура. Самата структура започна със създаването на шахматния клуб и провеждането на тренировъчния процес. До тогава може да се смята, че шаха се развива по-хаотично, неорганизирано, а с въвеждане на тренировъчен процес става вече организирана структура, смислено, да, което води до участие в състезания. Идеята ми хрумна часа по антропология най-напред, когато професорката ни показа черепа на гени. В антропологията са предмет, който се изучава в НСА и показа доста неща от еволюцията на хората до днешни дни. След това в част по психология вече имах честа да ми преподава един от най-добрите професори, професор Кайков, който е един от основоположниците, така да се каже, на съвременната психология. И доста светила държат изпити при него. Но усмислих, че всичко научено трябва да се приложи и да стане достъпно за родителите, за децата и те да знаят каква е ползата от шахматната игра. В часовете по спортна медицина обогатих тези знания и това започнах да го описвам в една голяма книга. След като бях започнал да правя книгата, за да се извлече най-полезното от НСА, в момента се появи проекта, който пусна общината и сметнах, че може да се направи книгата, по-малка част от самата голяма книга, която съм започнал, да се направи за краеведческа дейност по шахмат. Да. Целта ни е, нали, да се опише исторически развитието на шахмата, а ние имаме доста заложби. Панагюрище, градския исторически музей, се пази дъската на Панайот Волов, апостола на 4-ти революционен окръг, което е едно преимущество да имам честа така да направя една история с по-стара дата в развитието, което в други музеи го няма. Панайот Волов е от Шумен, но в интерес на истината, дъската му е в Панагюрския музей, което е част за нас. Разглеждам така развитието на шахматната игра. Искам да достигне повече и популярност. Това е един вид реклама за популяризиране на шахматната игра. Залагам и на ползите от шахматната игра, защото всеки родител иска неговото дете да е по-бързо да успее в училището, да развие своите умствени възможности, а шаха благоприятства за това. И аз в първите страници на книгата точно това описвам. И така книгата придобива един вид не чисто шахматна, не чисто исторически, а обединява три неща, което е прави специфична
Не е типичната шахматна литература, не е типичната историческа литература. По този начин се стимулира и играещите шахматисти, деца, възрастни, да се изявяват за следващи състезания. Да, благодаря ви много за изчерпателната информация. А в Панагюрския шахматен клуб, на който вие, доколкото знам, сте председател, към момента колко деца членуват? 30 деца, което е едно доста голямо число. И тези деца имат доста големи заложби, защото те спортуват, занимават се и с други неща, други спортове, учат нашите деца, даже някои са много ученолюбиви, учат и езици, и плуват. Това е добре, защото в шаха представата обикновено е, че седнеш и играеш на дъската, а там се иска доста физическа подготовка и издържливост по време на партиите. И на база отделени часове да научат шахматната игра, композиции, задачи, спрямо другите деца, ако едно от нашите деца отделило 1 час, а другите деца са отделило 10 часа, на база показани резултати, децата от Панагюрище имат по-големи успехи. Да. Като медал. Защото едно е да знаеш, друго е да можеш. И вече, когато спечелиш медал, това показваш, че можеш. Ако не реализираш знанията, няма как да кажеш, че можеш. И няма дете, което да не е спечелил медал. Най-много се откроява Георги Челъков. И просто спрямо труда и резултатите. А какво да очакват гостите на представянето на книгата, което нека да кажем пак, че сте на 4 октомври. От 17.30 часа. Значи, който дойде, ще бъде изненаден приятно. Организацията е на високо ниво. И аз се благодаря на хората, които ми помагат за това, защото един човек сам без помощ не става. Аз до някъде изразявам техния труд, тяхната помощ, което го отразявам в книгата. Шаха не е само на един човек, то е организиран спорт. И ако не си помагаме в общината, няма да достигнем на това ниво. И най-важното е, че в Панагюрище може да се каже, че едни от най-голямите фигури в шаха, както в България, така и световен мащаб, са го посетили. Като град знаят за Панагюрище, знаят за шаха. Ще имат честа да се запознаят и с Диян Костудинов, чиято композиции ползвам в книгата. Той ми ги предостави специално. Ще работим и за бъдеще в него. Той е златен олимпийски медалист, което е най-високото стъпало спорт. Значи, над олимпийския медал няма нещо по-високо. И ще има честа да се докосна така. Тук в града са идвали и Топалов, идвала и треньора на най-голямата школа в света по шахмат. Тези неща, разбира се, се знаят от любителите шахматисти. Ние все пак сме любители, не сме професионалисти. Но това е една привилегия за Панагюрище, че можем най-вероятно всички идват, нали, проявявайки интерес какво правим, защото ние доста развихме шаха в Панагюрище и го правим за идеята, не го правим за пари. И това ги привлича, защото те искат да правят те да дадат дан със своя труд, да видят как се прави по любителския начин, защото ние влязохме в Панагюрище в клуб 100. Клуб 100 е това, когато привличаш турнири, в които участват над 100 състезатели. И реално в България турнирите над 100 състезатели се броят на пръсти, да, едната ръка. Да. Ами много ви благодаря за интересния разговор. Пожелавам ви приятен ден. Благодаря. И вас заповядайте на представянето. Ще останете много очаровани. С удоволствие.